Здравейте! Казвам се Еди Слав, съм на 28 години, занимавам се с фитнес от 12 години, като през цялото това време съм спирал, започнал от начало и поради контузии в рамото и извънредната обстановка в страната. Както знаете, не съм спортувал от 11 март до днешна дата 17 май. Като през цялото това време промених коренно начина си на живот, съответно в негативен аспект, бях доста заседнал, хранях се с най-различни вредни храни, като пици, бургери. Не сега в момента снимаме това между другото са шункале, притоплиме, а после ще я капна. Сладки, дюнери, е добре, не мога да ти кажа, и бира. Чудесно. Съответно за цялото това време чикне малка част мазнини и изгубих доста голяма мускулна. Това като се случи е, че една сутрин станах, видях прекрасния облик в огледалото и съответно това ме мотивира да направя именно експеримент, който кръстих Under Construction. Този проект има за цел да проследи промяната ми от моментното ми състояние на тулуп до най-добрата възможност за мен спортна форма. Всяка неделя ще качвам видео, съответно, което ще обобщава промените, които съм предприел в своето ежедневие и как ми се отразяват те на формата, като диета, тренировки, какви добавки приемам и нали, съответно цялото това нещо, как изглеждам и как се чувствам. Също така, веднъж на две седмици към видеото ще слагам и снимков материал, който да покаже прогресът ми до момента. Проектът стартира на 18 май, което е утре, заедно с отварянето на фитнес залите. Започвам диета, боскам здраво и ще видим всичко това докъде ще ме доведе. А сега, тъй като ми останала още пица и бира, ще им се наслада за последно на здраве.